Още един матч, който обещава да бъде, надявам се, и по-интересен. Александър Георгиев срещу Петър Белберов. Александър Георгиев, представител на Лъвовете, а на Вълците Петър Белборов. Това е матч в тежка категория, плюс 91 кг. Предполагам, че ще бъде много интересен. Гледал съм един оспорван матч между двамата, макар че Петър Белберов превъзхожда своя съперник. Един от много добрите състезатели в нашия национален отбор, с участие в световните боксови серии, включват го често там. Ето го младият Александър Георгиев. Много силен физически е той. В неговия ъгъл виждам и Владимир Александров, една бивша звезда на българския бокс, сега треньор от Плевен. И Петър Белборов, който ще видим след малко, с участие международни много, с победи в световните боксови серии, ценен много от отбора на British Lions, британските лъвове, защото освен всичко друго прави и много зрелищни матчове. И двамата изключително силни физически, не мога да ви кажа точно килограмите, съжалявам, че не успях да се докопам до тази информация, но така като ги гледам, предполагам, че няма да са по-малко от 100 кг. И двамата. Няма никаква връзка с поп-певеца 100 кила. И Александър Георгиев. Много на вид беше и в предишния матч Александър Георгиев и затова се получи така доста напрегната ситуация през цялото време, напрегната в добрия смисъл на тази дума, разбира се. Истинско зрелище представляваха те за зрителите. Предполагам, че сега няма да бъде зрелището по-малко. Няма да видим лекотата на движението, няма да видим пъргавината при защитите, но затова пък ще видим със сигурност силни удари и интригата е на лице още от самото начало, се личи това. Наведе се. Това едва ли е признак на страх у Александър Георгиев, приятели, на бокса. Самия той ни най-малко не изпитва в този момент страх. Но тук, споменавайки страха, ми се иска да кажа, че страха може да бъде един много положителен фактор в бокса, защото това е начина ти да обърнеш и особено внимание на твоята защита. В противен случай, ако нападаш така готов на всякакви рискове, можеш да бъдеш и много бързо наказан за това с контриращи удари на съперника. Имал съм възможност, бил съм свидетел на много мачове и на много боксери, които не изпитваха никакъв страх, но те никога не успяха да в края на краища да направят нещо по-съществено на международната боксова сцена, макар че са били и в националния отбор, няма да споменавам имена, то е излишно, но човек, който не изпитва никакъв страх, той не е и съвсем нормален, това трябва да си го кажем. Добра работа сега на Петър Белберов, добре пешо, един чист апъркът в тялото на Александър Георгиев, който не изчака много, за да върне на тези удари.
отново една чудесна атака на Петър Белберов. Загуби за миг своята концентрация Александър Георгиев, затова и се обърна в страни, просто за да избегне някои неочаквани удари на съперника са. Добра работа сега на Петър Белберов с две крошета, достигна до съперниката и сега малко по-бавен отколкото трябва. Стоп! Тук трябваше да се намеси малко по-бързо. Ивалин Иванов не го направи обаче и ето, че Александър получи няколко удари, макар и след стоп. И забележете тези удари в категория тежка, когато двамата боксери тежат повече от 100 кг, винаги с голяма сила. Аз си мисля, че както у Петър Белберов, те и двамата са млади състезатели на по 23 години, а така и Александър Георгиев има много хляб още в категория тежки, където се чувства винаги голям дефицит. Ето, че предполагам Сашко Владимиров ще каже точно това, което му трябва на Александър Георгиев, за да успее да надделее. За да успее в края на краща да наложи своята воля. Разбира се, че трябва да посяга първо с своята предна ръка, преди да е отишъл в по-решителна атака. Той прави точно това, което му каза и Александър Владимиров, да посяга със своята преднастояща ръка преди да се опита да нанесе удар с дясната. А някакси пасивно стои на бойната дистанция Петър Белберов, това, което ни най-малко не е... му прилича като боксер на националния отбор, да седи на бойната дистанция пасивно. Сега се оттегли назад и десен прав в главата. Разбира се, всичко това трябва да гледаме през лупите на треньори, които знаят много добре какво е състоянието на тежката категория, не само в България, но и в света. Така че аз мисля, че Петър Белберов не случайно е смятан за една от сигурните победи на британските лувове, когато той участва в световните боксови серии. Силен удар успя да нанесе и трябва да брои, разбира се, Ивелин Иванов. Да, намери го точно с десен прав в главата. Александър Георгиев едва ли ще се смути от този силен удар, който получи, но някакси ми изглежда по-вял вече. Отново го намери с десен прав в главата Петър Белберов. Нека да видим още един път това действие. Финта долу и ляв прав в главата. Тук в тежката категория много рядко могат да се видят тези лъжливи движения, които са типични за по-леките, за мухите, например. Тук много често виждаме една размяна на удари, удар за удар, които следват в това просто... Никой не може да упрекне боксерите от тежка категория, тъй като те, благодарение най-вече на своето тегло, на своята мощ, която имат, отдават голямо значение на силния удар. Ето още един път с дясно кръше Петър Белберов успя да намери Георгиев. Добре, отново ляво кръше в глава. Представете си какво би бил Петър Белберов, ако умееше да движи малко по-добре своите крака. В тежка категория ние сме имали страхотни боксери винаги, при това боксери, които са много грамотни по отношение на играта с крака, изобщо на техниката. Да спомена този, който
само до преди години беше и титулярът в нашата тежка категория, Свилен Русинов, преди това и Петър Стоименов, двамата в особено оспорвано положение, докато и двамата се боксираха, а пък и името, което много добре знаят ветераните, любители на бокса, например Кирил Пандов, страхотен боксер, който за съжаление много бързо си отиде от този свят. Но изглежда, че от всичките, които изброих до сега, според мен Свилен Русинов е най-титулования. Този, който на два пъти печели и сребърна медал на световни първенство. Един единствен боксер на планетата, който можеше да го побеждава. Това беше Теофило Стивенсън. А и след това, като се отказа Теофило Стивенсън и неговият наследник, Толедо беше неговото име, пак от Куба. Вижте как отдалече посяга на Александър Георгиев, което е признак, че не е така силен физически вече, че е загубил голяма част от своята издръжливост. Посяга отдалече, краката му остава обаче стоят едно място. В това отношение Петър Берберов, колкото и да не е подвижен, въпреки това превъзхожда своя съперник, ето как стои сега и Петър Берберов на своите крака, без да направи нито в страни, нито назад крачка. И той свикнал да отива в близката дистанция, където да решава нещата, благодарение на силния си удар. Едно дясно круше успя да пласира той сега. И тук отново във ъгъла е готов да притисне своя съперник. Клека, изтегля се назад сега Петър Берберов. Нека да видим още един път какво предстои. Да, отново едно силно дясно круше и Александър Георгиев все още не може да намери верната защита срещу дясното круше. Още едно дясно круше получи боксерът от Плевен. Търси го с по-тежки удари наистина Петър Берберов, а макар че се оттегля назад. Силен матч правят двамата за радост на публиката, които искат да видят, разбира се, и малко зрелище, не толкова техника, а това им го поднасят и то с пълна сила тези двама боксери. И най-важното, че не правят каквито и да е било нарушение, като изключим това, че той се наведе, но съвсем неволно беше това действие на Александър Георгиев. Затова и реферът не се намесва така излишно. Много го търси Петър Берберов, изтегля се назад и продължава със своята атака. Да, той е по-свежия от двамата и го демонстрира. Хубаво круше, гледа по-добре, а неговият съперник Александър Георгиев вече със сетни сили едва се изправи той. Време е да бие вече гонга. Според мен така изпитвам известно и съжаление за този млад състезател Александър Георгиев, който е толкова сърцат да се изправи срещу национала Петър Берберов и при това да окаже сериозна съпротива. Двамата вече в сериозна размяна на удари. Така завърши този матч. В последния, може би заедно с удара на гонга, Петър Берберов нанесе и своя последен удар, за да направи точка и за да поясни конкретно кой е по-добрия от двамата. Thank you.
Петър Берберов е победител в този матч, при това не така съвсем неясно, съвсем абсолютно ясно е 30 на 26, 30 на 25, 30 на 25, тримата съдии дават резултат, който е категоричен в полза на Петър Берберов, при това два от рундовете са създали по две точки разлика, което означава така съвсем ясно превъзходство за боксера от София. И ще видим последния матч в рамките на втория кръг на Националната боксова лига, а именно представител на Лъвовете, този път ще бъде чужденец, а именно Андрей Удобаса, и негов съперник е най-изтъкнатия и титулования боксер на България в днешно време. Не случайно и този матч е изтеглен като последен. Даниел Асенов, разбира се, кой друг? Съперникът на Даниел Асенов, добре познат на любителите на бокса, национална Румъния. Специално извикан боксер от Румъния, който да участва в Националната боксова лига. Двамата с Даниел Асенов много добре се познават, даже ако не се лъжа, двамата са били и в и конкуренция един нашия Даниел Асенов. Двамата се поздравяват, очаквани един много интересен матч, в който ще видим едно чудесно съчетание на техника и сила. Впрочем, за разлика от другите боксери в категория до 52 кг, Даниел Асенов има много силни удари и най-вече разчита на този начин на боксиране. Той изглежда, че много дълго и много често е гледал мачове на Майк Тайсън. Не случайно наричат го и Майк Тайсън и него. Но начинът, по който се боксира, много ми напомня на този боксер. Да не ви кажа, че дори и външно той до известна степен си прилича с Майк Тайсън. В ринга е отново Павел Павлов. Това са четиримата съдии, които са ангажирани тази вечер в Националната боксова лига. Може да се каже, че тримата са най-добрите български съдии. Изобщо тази вечер са се събрали най-добрите боксери на България в отделните категории, и то общо 40 души на брой. И разбира се, за тях трябва да има и най-добрите съдии. Даниел Асенов с прибрания гард, той е и по-нисък от своя съперник. Но той е свикнал на това нещо. Повечето от неговите съперници обикновено са и по-високи от него, затова той разчита най-вече на своите силни удари, на внезапното скъсяване на дистанцията, което той добре е научен от своя треньор Димитър Мутафов. Всъщност и синът на Димитър Мутафов, Тодор Мутафов, също с голям принос за израстването на Даниел Асенов, Андрей Удобаса. Не от нивото на Даниел Асенов, трябва да го кажа, той не може да реагира достатъчно адекватно на тази бърза атака, която му прилага през цялото време Даниел Асенов, да, наистина, с тези свои движения, тези отклони от бързата, ниската дистанция. Наистина Даниел Асенов, бих казал, че заслужава своя прякър Майк Тайсън от Кокорово. Той е от едно село близо до Ямбол. Но често, да не кажа всеки ден, когато не е в националния отбор, е в залата на Димитър Мутафов в неговото село на 8 км от Ямбол. Добре го достигна с дясно круше в главата. Опита се да го задържи Андрей Удобаса, но не винаги е в състояние да направи това.
малко по-далече тръгва, спря го обаче, предизвика го с тази атака с две много бързи крошета и изтегляйки се назад, увлече след себе си своя румънски съперник и го контрира с дясно круше. Това си един сериозен матч на нашия най-добър състезател. Един добър спаринг за него, в който той изцяло владее ситуацията. Виждате как води боя, страхотни атаки прави той в момента светкавично. Изнася той своите ръце напред. Завършва атаката си с дясно круше. Много добре вижда всъщност къде са откритите места, където може да пласира той свой удар. И това е една подготвителна атака с два апъркъти в тялото и след това изнася цялата своя атака горе. Така измина първия рунд с чувствително превъзходство за Даниел, който странно защо няма Димитър Мултафов във своя ъгъл като допълнителен треньор, а несъмнено Арате е най-близо до него като негов личен треньор в националния отбор, въпреки че кубинецът е и треньор, старши треньор на националния отбор. В този матч едва ли има някаква интрига, затова предполагам, че и повечето зрители могат само да се любуват на класата, която притежава нашия състезател. Това е боксер от световна класа. Не случайно, винаги е добре желан, в който и да е било отбор от световните боксови серии. Ако не се лъжа, последното участва в отбора на французите. Впрочем, той и загуби последния си матч, който се състоява в Марокко. Отново бе така много явно ощетен. Много си пати от съдиите Даниел Асенов. Просто начинът му на боксиране предполагал съдиите малко по-добре, по-задълбочено познаване на вътрешния бой и на боя от средна дистанция, а повечето от тях отчитат ударите, които са от дистанция, обикновено правите чисти удари, които успяват да нанасят състезателите. Това не винаги е типично за нашия боксер, този със сината фанелка, който виждате, който при него голяма част от ударите попадат в ръкавиците или в тялото, но затова пък той упражнява така един много силен волеви натиск, така, благодарение на своята много стабилна психика, той притиска своите съперници. Абе, изобщо е още една чудесна атака, завършила с десен прав в главата, точно когато се изтегля, точно какъвто трябва да бъде съвременния боксер. При изтегляне да използва разсеяността на съперника, тогава когато той самия е решил да тръгне в атака, да го спре с контриращи удари. Няма някакво особено старание у Даниел да приключи матча предварително, а той има такава възможност, поне от това, което виждам, плътната защита на
неговия съперник може да бъде пробита при едно по остро изнасяне на ръцете при апъркътите, така че той да е принуден да се наведе надолу. Той по-скоро се сгъва обаче поне до момента. Голяма част от ударите наистина попадат в ръкавиците. Нека да видим обаче какво следва от тук нататък. Има още поне рунд и нещо до края на матча. Да, и втория рунд завърши с чувствително превъзходство за Даниел Асенов. По всяка вероятност вълците ще се наложат на лъвовете. Това, което в природата едва ли може да се случи. В бокса така са се нарекли вълците, чийто представител е Даниел Асенов, ще направи точно разликата между тези два отбора и вълците ще спечелят с 3-2. В първия матч багатурите се наложиха на хановете с 3-2 матча. Едно състезание, което според Красимир Инински, президента на Българската федерация, спокойно може да замести досегашното организиране на мачове на отборното първенство по бокс. И аз мисля, че ще го направи така, че интереса към това състезание да нарасне още повече. Възможно е това да стане, тъй като и тези състезания, тези турнири, които се провеждаха до сега, първи и втори кръг на отборното първенство с излъчване на национален шампион, продължават по една седмица състезанията, малко повече от седмица, заемат много време, публиката в края на краищата не може да гледа в продължение на една седмица бокс и се отекчава, а тук в рамките на една вечер се провеждат 10 мача, което е напълно достатъчно за любителите на бокса. А и за самите състезатели не са толкова натоварени, защото представете си един боксер, който трябва да изиграе 3 мача подред в рамките на 3 дни. Той малко или много се изтощава и има нужда след това от една по-продължителна почивка, докато тези боксери просто на другия ден отново могат да са в залата и да играят дори спаринги. Дебне го, вече с малко по-силни удари. Даниел Асенов добре работи от средната дистанция, изключително. Даже в момента не мога да ви кажа кой от аматьорите боксери, не само на България, ами и в Европа, е по-добър от него, що се отнася до боя от средна дистанция. Добре е изучил просто всички детайли на този вид техника. Знае, че трябва да променя целта през цялото време, тръгва с атака долу, променя веднага след като види, че неговия боксер се пази долу, свалил своите ръце. Светкавичната бързина, която е типична за Даниел Асенов, също е присъща при всяко едно негово действие в близката дистанция. А пък то е и от особено значение да изпревари съперника. Ето как в този момент, не знам дали точно забелязахте как леко се изтегли в страни, за да може неговото кръше да има по-голяма мощ. Този път обаче получи един удар. Това е вече неизбежно при боя от средна дистанция. Не можеш да се предпазиш от всеки един удар, който е отпитал да нанесе съперника си. Ето как завърши този матч с едно чувствително превъзходство за Даниел Асенов, който се прибира във ъгъл със самочувствието на победител. В това едва ли някой се съмнява, нито неговите треньори, нито треньорите пък и на
боксера противник в днешния матч. С 3 на 0 гласа, това е съвсем естествено, няма нужда да ви казвам и кои са съдиите в случай, какви са точките. Те са или 30 на 25 или 30 на 26, вероятно по два рунда дадени с по две точки разлика. Така приключи с днешна победа на багатурите над хановете с 3 на 2 на два матча и вълците над лъвовете с 3 на 2 гласа. Преди да сме приключили, да ви съобща, че предстои да видим и финала на Националната боксова лига. Още един път да спомена, тя е на 24 ноември в зала Диана в Ямбул. Надявам се, че по-запалените привърженици на бокса, дори от София, ще пропътуват, за да видят кой е в край на краищата е шампионът в Националната спортна лига за годината 2017. С вас беше Камен Петров. До следващата ни среща. Чао!